Господ го знае, отеси си в село. Никакъв човек не глед, да речеш, кирлив и не пръснат, ама на големство го избива и като стои, сега че на портрет ще се види. И Хе все за големи работи приказва, има мнение един вид. Аз, Кай, съм ходил из Западна Европа. Ходил съм, като почнеш от Гюргево, та чак до Темишвар. 6 години съм учил тоя занаят във Влашко и не се давам на кого да е. Не ме гледай, че нямам зимно пълто. Да не беше кризата да ми разстрои икономическите условия, 2 къщи в София щях да имам сега. Носи си едно съдъче, колкото войнишки колет, завито в един черен парцал, една тринога с 2 чупени крака, вързани с канап и една бобчичка. Ама като се нагласи на равно място, наведе се, завие си главата, покаже я после и като рече мирно, штракне след това с една висулка, бърка нещо и съндъчето, бърка с една ръка и трак, Маринке на портрет. За час се видиш на една картичка, същинския, без разлика, само че малко по-чер. Защо, питам го, господине, издисат всички черни като наш Нена Сенегалеца? Тъй е модата сега, вика. И в Крайова да идеш, и в Земон, все тъй ги работят. Най-напред излизат малко черни, после още по-черни стават и най-подир избелеят. Дорето избелеят, почне нищо да не се вижда. И ми се смее в очите тутманикът му стутманик. Най-напред фотографира Коля дядо Дапчов. Щял да ходи лято с Керемичия надолу из Загорията, да му трябвал портрет за лична карта. Тури Коля да седне на един стол. Седна хлапакът. Ама нали от козарска порода и не видял. Стой тъй, гаче му пари отдолу. Опнал шия и се сковал като паметник. Нагласи всичко, човекът и му рече: гори главата, весело ме гледай. После му рече: мирно, прочете до 3, штракна и готово. Ама става ли хлапето? Седи си още на стола, дървено и изправено, сякаш погълнало тояга. Кога го дигна, сърцето му тупаше като на голо пиле под крилото и последните му очи беше избила студена пот. Като му дойде связ, въздъхна и рече: впусто да остане, че то не боляло никак, бре. Аз мислех, Йолдашип, че като штрапне, ще ме пробуде в слабините чак. То било играчка работа. Тю! После фотографира дяда Гича Странки с дъщерите му, с зетевете му, с синовете му и дечурлигата. Като се струпаха от тях уния мити хора, напълни се дворът като на сватба. Направи и на тях по един портрет, ама нали е много свят, излязоха древни като топчести иглички и трябва с артилерийска траба да ги гледаш. Само на дяда Гича бялата брада си личеше отдалеч. И писарят си извади на портрет с жена си и детето си. Ама като си зачурил фотографът главата, малкото се разплакало, не могли да го накарат да патакса. Тъй се излезе, зяпнало насреща за куштуна. Само дето го гласи толкова баща му и му слага кордон да фигурира, че е с часовник куш. Да направи работа човекът, взе някой друга парица, ама нали много му се услажда, пие и за твое, и за мое здраве, и за здравето на околните среди. Една вечер, като се намалополкахме двамата домишниците, почна да разправлява. Аз, Кай, Димко, не съм какъв да е човек. Не ме гледай сега. Аз, Кай, съм от происход, али ми се натрупаха много обстоятелства. Ако я беше видял, Кай, през земеделско време, когато излезе законът за личните карти, нямаше да смееш буна деняница да ми речеш. Пари валяха, Кай, тогава. Пари! Не е шега. Случих се тогава и с родопите. Хе, и с помаклъка чак. Че като излезе законът, та тръгнаха уния мите население. Настръхна ми перчемът, Кай. Поръчки, поръчки, не мога хляб да ям. И се пристигат помак. Мислих. Нито време имам да ги снема всичките, нито материал ще ми стигне. А Пловдив далеч. Във всех, че си фотографирах един помах с брада, един с чалма,
един мустакат и едно кюсе. Изкарах си от тия 4 снимки по 100 парчета готови и толкова. Дойде ли някой да иска портрет, гледам го с брадария, с чалмария, кьосафлия или с мустаци и на кого място, значи от моите готовите. Дам му един от тях, плати си човека ти, паста. Абе, чорбаджи, ще се обади някой. Бед Маим, аз ли съм това? Ти си ами, аз ли съм, му думам. Кьорнусу и карам по-нататък. Дойде ли кьосе, дам му кьосарите. Дойде ли с чалма, от чалмариите му давам и си натрупах състоятелност, ама пустият му Пловдив. Огън да му гори и тепетата и гъркините. За 2 месеца изядох и чалмите, и брадите, и всичко. А пък ви, кай тук, Тракия сте консули, все ме харесвате. Ти, вика, си ми извадил като араби, а жена ми мяза на вратенарка циганка. Не ми е прието, казва, и не плаща развозките поне. Абе, хей, рогач с рогач, що ми искаш бял да излезеш? Иди в София да се фотографираш, защо идеш при мен? В София иди, Поршова иди, или ако щеш, Тимишвар. Какво би си се пототорчил тук, голо бърдо на снимка да те вадя? То, кай, си не умило нито профила, нито анфаса от съединението на сам и иска бял да излезе на портрет. Слушах го, слушах, па си рекох на ума. Прав е човекът, прав е. И остави това, ами все той черпи, да не може да му се възрази нищо.